хора, аз съм Наката Мал Факта. Аз съм Виктор Гейм 85. Искам да... Днес ще ви, специално за вас сме подготвили на наша песен, лично наша е. Казва се Помбърче, песен за нея с Наката Помбър. Да. И ние му викаме Помбърче. И да, хора. Насладете се на нашите глупости, което ще изпеем. Малко е къса песента. Няма нищо. Насладете се на нея. Гледайте. Та вече ни се чудихме какво да правиме. О, не. Разбрахме се да заснемеме яко клипче с Помберче. И разхождаме се по поланите и се кефиме на нашото Помберче. Той мренцето и ни се чудиме дали да ходиме. Отида до магазина, за да си купя едно Помберче. Аз ядосах се на нашото Помберче, защо отиде в корема на Иван. Ще отида до магазина, за да си купя едно Помберче. Да. Добре, дами и господа. Общо взето това беше песента. Да. И честно да ви кажа, Арестия вече стана Арестия става песен. Да. Аз бях Наката Мал Факта, това беше Виктор Виктор Гейм. Гейм 85 и днес си направихме една хубава песничка. Дам се да ви я харесва. Минутка и 40 и няколко секунди. Едно, колкото. Да. И искам да долу в наблюдам. описанието ще има линк към моята фейсбук страница. Инстаграм, мисля. Не, Инстаграм не. Когато той направи първия клип, зависи, ако аз правя клип, когато той е направил долу в описанието, ще има линк към неговия клип. Нали, много ясно. Ще има. Пади! И да, хора, дайте пръсно горе, ако ви е харесало, аз бях Наката Мал Факта. И само искам да ви кажа едно последно нещо, извинявай. Искам да гледате нашия нов филм Убийства, сезон 1. Да, скоро, много скоро, 1-2 месеца сигурно ще го пуснем. Не, първият сезон ще е с 7 епизода, така че още сме на първи епизод. Да, днес го направихме. Да, днес го направихме, така че аз бях Наката Мал Факта и ще се видим на другия клип. Ай, чао!